Добър вечер! Вие гледате централната емисия новини на AgroTV. Аз съм Диана Александрова. В началото акцентите от деня. Общата стойност на произведените стоки и услуги от селското стопанство спада. С колко следва да видите? България и Бразилия подписаха декларация за сътрудничество в селското стопанство. Нов законопроект в Германия. Задължителни филтри за проветряване на помещенията в големите свинеферми. Общата стойност на произведените стоки и услуги от селското стопанство спада с близо 10% на годишна база до 7,6 милиарда лева през 2015. Според анализ на фондация Интелиагро, причината е свързана с редица неблагоприятни фактори. Брутната добавена стойност по базисни цени от селското стопанство също намалява с близо 10 на 100 през 2015 спрямо 2014. Изминалата година не беше една от силните за агросектора, коментират анализатори. Годината беше белязана от неблагоприятни климатични условия. Успоредно с това фермерите трябваше да се справят с изцяло новата система за заявяване на директните плащания. Сухото лято, потиснатите цени на основните суровини, отпадането на млечните квоти и удължаване на руското ембарго допълват картината. И още. Проблемите ни са изцяло структурни. Те са най-вече свързани с структура на стопанство, начин на вземане на решения, качество на продукцията, количество, ефективност. Една дума, която не знам защо не се говори в земеделието, но всъщност която е в основата и която на нас много ни куца. Фермерите постоянно се оплакват от ниски изкупни цени, но анализаторите са на друго мнение. В момента производителите от сектор тютюн обмислят и протести. Тютюнопроизводителите станаха заложници на политически решения, на политически амбиции. Колкото по-бързо се оттегли държавата изцяло този сектор, толкова по-добре и за заетите в него. За част от тях аз изобщо не съм съгласен, че тютюнопроизводство е безалтернативно. По-скоро ориентирането към друго производство е безалтернативно, защото се вижда, че в голяма степен и структурата на производство, и качеството на продукцията, и добивите са значително под това, което може да бъде реализирано добре на пазара. От фондацията допълниха, че сериозен проблем в земеделието е намирането и на квалифицирана работна ръка. България и Бразилия подписаха съвместна декларация за сътрудничество в областта на селското стопанство и хранително-вкусовата промишленост. Двете страни ще активизират търговско-икономическите си връзки чрез създаването на междуправителствена комисия за икономическо сътрудничество. Това стана ясно от подписаната между министъра на икономиката Божидар Лукарски и изпълнителния секретар на Министерството на развитието, индустрията и външната търговия на Федерална република Бразилия, Фернандо Фуруан, съвместна декларация. Българските компании имат потенциал да представят качествени и конкурентни стоки и услуги на бразилския пазар, както и да реализират съвместни проекти и инвестиции. Бразилия е една от най-бързо развиващите се икономики в света и перспективен партньор за страната ни, заяви министър Лукарски на Бразилско-български бизнес форум в град Бразилия, предават от прес-центъра на икономическото ведомство. Само през 2015 българският износ за Бразилия е нараснал над 40% до близо 26 милиона щатски долара. С подписването на документа, нашата страна отправя покана към бразилските компании да създадат свои производствени мощности с цел износ на пазарите в трети страни. От своя страна България ще може да се възползва от стратегическото положение на Бразилия, осигуряващо лесен достъп до пазара на Южна Америка. Междуправителствената комисия за икономическо сътрудничество ще проведе първата си учредителна сесия през втората половина на 2016. Срещата ще бъде в рамките на посещението на официална делегация, начело с президента Росен Плевнелиев. Публикуваха проекта на закона за хранителната верига. Документът урежда компетентните органи по хранителната верига и условията за официален контрол по веригата на храните. В проекта са разписани условията за свободно движение на животни, зародишни продукти, растения и растителен продуктивен материал, фуражи и храни в рамките на Европейския съюз, реекспорта и износа им за трети държави. Описано е разработването и изпълнението на единния многогодишен национален контрол.
контролен план, вземане на проби, методите за анализ и национални референтни лаборатории. Текстът посочва и мерките, свързани с хранителната верига при кризи и извънредни ситуации. Част от служителите на контролно-техническата инспекция преминават към областните дирекции земеделие. Промените са част от устройствения правилник на Земеделското министерство. От преслужбата посочват още, че предвидените промени в числеността на персонала на областните дирекции земеделие осигуряват необходимия административен капацитет за провеждането на технически прегледи на машините, контрола по техническото състояние и безопасността на техниката, която е на пазара или е в употреба. Капацитетът ще е достатъчен и за изготвяне на график за техническите прегледи и прилагане на принудителни административни мерки. Допълнителните щатове се осигуряват за сметка на персонала от закритата инспекция и са в рамките на бюджета на Министерството. Регионалните съвети по животновътство ще се съберат на обща среща, за да обсъдят сходни проблеми. Най-сериозният е този с пасищата и отдаването им на реални животновъди. Това заяви Дарина Шишкова, член на Националния съвет по животновътство, която председателства съвета в област Пловдив. Регионалните съвети по животновътство действат отскоро, но вече имат по две заседания и на тях най-често се разглеждат сигнали, свързани с раздаването на общинските земи. Искаме това да стане много регламентирано, прекалено отговорно и много безпристрастно, тъй като до момента непрекъснато получаваме сигнали за нередности, за сключени договори с хора, които нямат, отбелязвам, нямат пасищни животни, защото мери и пасища ще дават на стопани, които отглеждат точно пасищни животни. Ще поставим и темата за онези млади, които вече са инвестирали в животновътство и не трябва да допуснем да се откажат. Начинаещи, които се ориентират към биологично земеделие, получиха приоритет при точкуването на проекти само за намерения, допълни Дарина Шишкова. Тази година при рамкирането бяха дадени привилегии на млади фермери, които бяха заложили на тенденцията «Ще премина в биологично земеделие». Но това с намерение, биологично земеделие, съвсем не би трябвало да им дава привилегия, тъй като младите фермери, които заложиха на животновътството, закупиха животни. Предстои да бъде уточнена датата и мястото на срещата. И още за животновъдите, но тези, които отглеждат говеда под селекционен контрол. Българско телешко месо именно от такива породи трудно намира пазар в големите търговски вериги. Неговото бъдеще е в предлагането на място във фермата, смята зооинженер. Здравко Иванов от 15 години работи като консултант на животновъдни ферми. Една от тях се намира в Угърчин. В стопанството се отглеждат 50 броя лимузини и още 50 новородени телета. Какъв е успешният модел на продажби на българско телешко месо, според зооинженера Здравко Иванов? Законът позволява във фермата да бъде създадена транжорна. Това животно може да бъде отнесено някъде, да бъде заклано в кланница и да бъде върнато в транжорната, да бъде разфасовано и да бъде предложено самостоятелно на пазара. И това е сигурно един много добър работещ модел. Проблема е, че няма традиция в потреблението на високо качествено говеждо месо. Това е проблема. Просто българина някак в годините назад се преля и това говеждо телешко месо, което му беше предлагано, всъщност беше говеждо. То няма нито вкусовите качества на качественото говеждо и това лека по лека оттегли просто потребителското търсене. Но интересът е огромен и в момента тече точно обратния процес. Добра генетика, инвестиции в стопанството и план за затваряне на цикъла на производство. Това е пътят пред успешното управление на една ферма, категоричен е зооинженерът Здравко Иванов. И още една новина от Бразилия. С почти 10% е нараснал експортът на свинско месо от Бразилия. Общото количество е надхвърлило 555 000 тона, а стойността на сделките през 2015 е скочила с 14% до 965 млн. евро.
Русия е била най-големият клиент за бразилско свинско през миналата година с внос от 237 000 тона. На второ място се нарежда Хонг-Конг с близо 85 000 тона. На други традиционни за Бразилия пазари, като Сингапур и Ангола, е регистриран обаче спад. Сред 10-те най-големи вносители е и Уругвай. Страната е увеличила импорта със 7% до 21 000 тона. За тази година се очаква нов ръст на експорти от Бразилия. Ще се разработват нови пазари в Китай, Япония и Мексико. Задължителни филтри за проветряване на помещенията в големите свинеферми в Германия. Това предвижда нов законопроект на Германското министерство за околната среда. Правителството ще разработи новите норми за чистотата на въздуха до средата на годината. Предвижда се по-големите свинеферми, в които се отглеждат повече от 2000 животни, задължително да имат вентилационни филтри и по този начин да намалят вредните си емисии. Това ще важи както за новопостроените сгради, така и за разширяването на съществуващи. В някои провинции вече има подобни разпоредби, но федералното правителство иска да ги направи задължителни за цялата страна. Какво ще видите още в централната емисия новини на AgroTV? Спор за разпределението на земеделски земи между арендатори от Велико Търновско. Липсва стратегия за развитие на билкарството у нас. Каква прогноза за времето направи мармотът Фил от щата Пенсилвания? Министерството на земеделието и храните публикува списък с одобрените бенефициенти по първа покана на подмярка 19.1 помощ за подготвителни дейности от новата програма за развитие на селските райони. В списъка са включени общо 66 одобрени бенефициенти. Публикувани са и обхватите от тях, територии, партньорите и бюджета в лева. Прията е наредба за прилагането на подмярка 19.4 от програмата за развитие на селските райони. В документа е посочено какви ще се редат и условията за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ на местните инициативни групи. Според наредбата, разходи за дейности, извършени от местните инициативни групи, ще бъдат възстановявани след подписването на договора за изпълнение на стратегията. В подзаконовия нормативен акт се посочва още, че ако дадена местна инициативна група не разполага с автомобил, ще може да наеме така. Разходът на средства може да бъде до 30 000 лева, ако наетата кола е с мощност до 150 конски сили и е с над 5 плюс 1 места. Местната инициативна група ще е длъжна да прилага съответните процедури от Закона за обществените поръчки при избора на изпълнител на текущи разходи и популяризиране на стратегията на територията си. Само една трета от земеделските стопани в Шуменско са направили до днес задължителната си пререгистрация, която се извършва всяка година. 29 февруари е крайният срок. В областните служби вече започват да се трупат опашки. Не прави изключение и службата по земеделие в Шумен. По данни от миналата година са регистрирани 3172 земеделски стопани, а към момента са около 1250. Тоест на 35% приблизително, нали, са минали, като очакваме останалите 65% до края на месеца, което и не остава много време. Пререгистрацията е задължителна, за да се извършва дейност и да се получават евросубсидии, предупреждават от областната земеделска служба. Ние проведахме и разяснителна кампания в връзка с директните приемане на заявления за директни плащания и за очертаването на земеделските парцели. Там ги призовах аз лично земеделските производители да се явят по-своевременно, да извършат пререгистрацията, да не чакат последния момент, защото е необходимо и административен капацитет за това. Тоест трябва да има служители, които да бъдат вкарани в системата до края на месеца. И последния момент при едни големи опашки става много трудно и за тях, и за нас. В момента в земеделската служба в Шумен дневно се пререгистрират около 100 човека. При струпването на повече хора ще се мобилизират допълнително служители, за да бъдат обслужени всички земеделци, обещаха от областната дирекция. Спор за разпределението на земеделски земи възникна между арендатори в землището на град Бяла Черква. Подробностите в следващото видео. Цветомир Трифонов обработва 700 декара земеделска земя. Ето с какъв проблем се сблъсква. Примерно, нали, малките винаги ни избутват в по-лоши имоти,
И такива разпокъсани парчета, специално нали, за 15-16 имахме такъв проблем в едно от землищата, че нали, не ни комасират на цели букови, на големи букови. И като цяло това нали, е един от големите проблеми. Трифонов и още няколко фермери от Бяла Черква решават да напишат жалба до Министерството на земеделието и храните. Помогна ни специално нали, тази година. Пускахме жалби нали, към Министерството, успяхме нали, да се пребориме по някакъв начин и за напред вече се надяваме да става по-лесно. Какъв беше отговор на Министерството? Имаше ли изобщо някакъв? Да, одобриха две жалби на земеделци от съответното землище. Разпокъсаността на земеделската земя затруднява управлението на имотите и повишава разходите на фермерите. Европейските субсидии и нелегалният внос на плодове и зеленчуци се сипват отрасъла. Това смята специалистът по аграрна икономика Александър Йоцев, който е председател на Съюза на търговците на храни в България. Вижте какво каза той още пред нашата камера. Пресните продукти създават най-голяма добавена стойност в селското стопанство. Управляващите поставиха отрасъла като приоритетен, но това остана само на думи. Промените в общата селскостопанска политика сложиха акцент върху зърнопроизводството, а градинарството остана на заден план. Отделно, силно субсидираното производство на плодове и зеленчуци в южните ни съседки, каквито са Турция и особено Гърция като член на Европейския съюз, допълнително да обезкървяват бранша. Там производителите получават стройно по-високо финансово подпомагане, което изкривява пазара. Нерегламентирания внос е другият момент, който удря сериозно върху производителите, каза Александър Йоцев. Вносът не е нерегламентиран. Боже, на границата всичко окей. Номера става 2 метра след границата, когато се късат документите и тази продукция се обявява примерно за българска. Ние по тази причина сме много разграден двор. Вземете в нашата статистика, която отчита примерно годишни производства и вземете земята, която е заета с дадени продукти. И там ще видите такива чудовищни диспропорции, че ние би трябвало да даваме по 7 реколти, за да настигнем това производство. А не е така. Нови градинари непрекъснато влизат, но много и излизат от сектора. Намаляват стопанствата, които се занимават с производство на плодове и зеленчуци. Намаляват и площите, засети с тези култури. За изминалия програмен период на програмата за развитие на селските райони стопанствата се стопиха, а част от тях и фалираха. Оправданието, че пазарът определя търсенето, вече не издържа като истина. Всеки, който ми обяснява, че пазара диктува условията и така нататък и се оправдава с пазара, трябва да знае едно нещо. Ние имаме всякакъв вид производство, но не и пазарно. След като имаш субсидия при производството на даден продукт, ти моментално се отдалечаваш от пазарния тип производство. България се превърна в страна с монокултурно земеделие. Субсидиите се насочиха там, където интересът е най-голям, а именно към зърнопроизводството. Липсва стратегия за развитие на сектор билкарство. Такова мнение изказаха от Българската асоциация на билкарите и габарите. Това, за което най-вече ме боли и не боли в нашия бранш е, че няма едно държавно виждане по отношение на билките на фона на по-значимите наистина проблеми в селското стопанство, в дърводобива. Някакси билките остават назад и се пренебрегва обстоятелството от една страна, че те са традиция за България, от друга страна, че те са богатство и от трета страна, че дават хляб на много хора в тези трудни години на икономическа криза. Според Марален Стояновска, билкарството може да носи значителни приходи в бюджета на страната ни. Той вече носи, но би могъл да носи повече при подходяща реклама, при подходяща грижа за бранша. Какво имам предвид по грижи? Имам предвид осигуряване на кредити с по-ниски лихви за хората в бранша, за да могат да инвестират в техника, в машини и да не се стои на едно първоначално ниско равнище, да се усъвършенстват нещата. За жалост, голяма част от нашите производители нямат дори сушилни, което е първото необходимо развитие, за да получиш един добър продукт. В момента закона за лечебните растения, който регулира сектора, затруднява събирането на билките. Единствено в България се плащат такси за природоползване.
Ние не сме против самото плащане на такси, но те трябва да бъдат рационализирани и процедурата трябва да бъде рационализирана. По закон таксата следва да се плати авансово, още преди да е влезнал берача в гората, преди да е набрал нещо, преди всъщност да е получил някакъв доход. И по закон трябва да го плаща берача, което е най-бедната част от населението. От браншовата организация неведнъж са правили предложение за въвеждане на билкарски билет, подобен на ловния. С 5% по-малко са засетите площи с рапица в Украйна, съобщават от Международния съвет по зърното. За маслодайната култура са заделени 645 000 хектара. Това е най-малката площ с рапица от 3 години насам. През 2012 година са били засети само 547 000 хектара. Експертите не очакват тази година площите да паднат под тази стойност, въпреки щетите от неподходящи условия през зимата. Анализаторите от Международния съвет по зърното прогнозират, че тази годишната реколта от рапица в Украйна ще бъде около 1,5 милиона тона. Това определя и общият експортен потенциал на страната. Количествата, предвидени за износ през настоящата стопанска година, са били изчерпани още през декември. Производството на обезмаслено мляко на прах в Ирландия е нараснало с над 100% през последните 3 години. Данните са на Националната статистическа служба. През миналата година производството възлиза на 120 000 тона, което е увеличение в сравнение с 2014 година. Нарастването съвпада с 13% увеличение на доставките и ниските цени за суровината. Производството на мляко в Съюза се увеличило с над 8% през последните 2 години. Заявленията за помощ за частно складиране достигат 52 000 тона за обезмасленото мляко на прах. Офертите за интервенционно изкупуване през първата седмица на 2016 са достигнали 6400 тона. В периода между края на юни 2015 и началото на януари 2016, близо 47 000 тона сухо мляко на прах е било предложено за интервенционно изкупуване. Запасите от обезмаслено мляко в Европейския съюз остават високи. И сега на края на емисията продължаваме с любопитна прогноза за времето от щата Пенсилвания. Излизайки от бърлогата си, мармотът Фил не видя сянката си. Според традицията това вещае скорошно идване на пролета. Дали е така, вижте? Хиляди зрители се събраха още потъмно, за да видят как Фил ще излезе от убежището си. Според поверието от 1886, ако Фил види сянката си в деня на мармота, зимата ще продължи още 6 седмици. Облачното време и липсата на сянка вещаят скорошно настъпване на пролетта. За последните 27 години по-малко от 45% от прогнозите на Фил са били правилни. Той по-често предрича дълга зима. Обикновено към прочутия космат метеоролог се присъединява и антуражът му. Група ентусиасти, които всяка година слагат старовремски дрехи и цилиндър, за да наблюдават предсказанието на мармота. Организаторите на проявата от местния клуб на мармота рекламираха тази годишното събитие като 130-та прогноза на Фил. Въпреки, че не един и същи мармот се изявява като метеоролог всяка година, а подбрано животно, което пресъздава персонажа. През последните години се нароиха доста имитатори на Фил, въпреки, че той е най-прочутият метеоролог сред мармотите. Нью-Йорк също има свой мармот, чието изяви обаче често са съпътствани от комични ситуации. През 2009-та, по време на годишната церемония, косматият метеоролог ухапа тогавашния кмет Майкъл Блумбърг. Такива бяха новините на AgroTV. След малко ще видите и борсовата информация. Късната емисия на новини е 22 часа и 30 минути. От мен спокойна нощ.